Тук при господин Борджиев, Рента Груп, тези ограждения стоят тук от една седмица. Никой не възприема никакви мерки. Това е на гарата. Окей, на гарата иска да правят някакъв ремонт. Нека да си го правят. Може да го направят ремонта по всякакъв начин. Могат да заградат, примерно там в началото на гарата, да се сменят кружките, макар че аз съм тук на гарата от 20 години, никой не се е мръднал пръста да смени една кружка и в един момент днеска решават, преди една седмица решават да се правят тук своеволие, защото това са своеволие. Тук си има начин, ред, по който трябва да става това нещо. Те си правят точно което си иска в момента. Това пречи на абсолютно всички, и на търговци, и на пешеходци, и на всички пречи това нещо. Това може да се прави по много друг начин, всеки знае как трябва да става. Сега да говоря празни приказки, как става и как не става, няма нужда. Аз искам да обърна внимание на следното. Значи има ограждения. Защо са сложени те ограждения? Това е целта, смисъл. Има ли някакъв ремонт, който в момента да се извършва? И с който по този начин да се охраняват пешеходците, минувачите, както и търговците по обекти, да не се случи нещо. Видно е, че такова нещо не се случва. Ако е трябвало за няколко лампи да сложат подобно, това е пълен абсурд, защото виждате лампите на каква височина са. Ако е необходим ремонт на тези лампи, това е в рамките на няколко часа, бих казал. Това, което на нас не беше подадено, за съжаление, в последните дни преди Велика. Защото доколкото разбрахме, че това се случва точно преди празници. Са сложени тези заграждения, които реално погледнато имат съвсем друга цел.